Здравейте! С това видео искам да ви покажа възможностите на програмата. И така, след като сме се свързали и Head Retrofit мига, отдолу показва, че печката е в режим стоп. С помощта на програмата мога да се проверява работата на водната помпа, свещта, турбината, горивната помпа и вентилатора на купето, което за всеки един има бутон за включване и изключване. В режим на диагностика програмата показва захранващото напрежение на платката и температурата на корпуса. В случая акумулатор ми показва 12,26 волта и 27 градуса температура на корпуса на печката или на антифриза. Раздел свещ ще направя отделно видео, за да ви покажа как да калибрирате свещи, които имат различни стойности на съпротивление. Преминаване на гориво. Горивната помпа има бутони за включване и изключване. Както и трите режима, настройки на трите режима на горене. В режим на палене, в режим на горене на пълна мощност и в режим на горене 2, когато примерно искате преди да достигне необходимата температура да ви се намали горенето. Тук показва какъв вид платка сме сложили, дизел или бензин, в случая дизел. Турбината има бутони също за включване, за тестване и изключване. Преминаваме на вентилатор. Вентилатор на купето има бутони за проверка. Също може да тестваме. Тук е интересното, че в момента може да намалим степените, изходното напрежение и така да регулираме оборотите на вентилатора тип шим. На последната степен е реле. Температура на включване на вентилатора също може да променяме. Преминаваме на опции в настройки времето на работа, което може да се настройва от 30 до 90 минути или над 90 минути, което означава постоянна работа. Тук ще работи непрекъснато. А от 30 до 90 минути печката ще спре. Режимът за постоянна работа или за непрекъснато е предназначен за инсталации за парно или бойлери за топла вода или икономично домашно отопление. Така. Искам да обясня малко и за температурата на пригряване. Тази настройка е за температурата, до която може да загрява печката, след което се изключва. Фактически може да си я направите колкото вие желаете, до 80 градуса максимум. Това е градусите до охлаждане. След като е достигнал 78 градуса, започва водната помпа, продължава да си работи и при достигане на тази температура на охлаждане, тя автоматично се възобновява горенето. Ако не е изтекло времето на работа и печката се охлади до тази температура, тя автоматично се включва.
Log файл. Раздела Log файл съдържа в текстов вид настройките от програмата и може да бъдат записани в текстов файл с името на печката през бутон запис. Това е хубаво, след като получите платката и си я конфигурирате да работи правилно за вас, да си съхраните тези настройки, за да може в бъдеще, ако нещо чрез опити или пък нещо се загубят настройки, да си ги възстановите без да правите отново тестове. Има опция да възстановите заводските настройки, както аз съм ги направил, правилно според мен и според стенда, но според географското положение и надморската височина е възможно вие да си направите леки корекции на режима за горивната помпа, тъй като колкото е по-високо, изисква повече въздух и по-малко гориво. Когато правите каквито и да е промени, натискайте този бутон запис на настройките в печката. Този бутон е за запис на направените настройки в паметта на платката, която е енергонезависима, така записаните настройки ще се използват за бъдеща работа на печката. Ако искате да възстановите заводските настройки, ползвате този бутон. Е изход при аварийна ситуация, когато сте объркали настройките, печката не пали и не може да си спомните оригиналните настройки. Или искате просто да възстановите оригиналните настройки. Ползвате възстанови заводските настройки. Ето така. И в момента възстановяваме всички мои настройки, които съм направил. Благодаря за вниманието. Ще направя пореден клип, свързан само с настройките и калибрирането на свеща.